Бобовдолското село Новоселяне отбеляза 440 години от основаването си. Години след основаването на село Новоселяне, стотици родове се събраха отново тук. Селото датира от 1576 година. Историята разказва как будни граждани са поставили основите на местната църква и училище. Събрахме хората от село Новоселяне, село Бабинска река, което до 1949 година е било към село Новоселяне махала. Събрахме хората от Брежани, хората от Сенокос и мисля, че това щастлив съм, че макар и с няколко 30-на души, все пак хората се озоваха и дойдоха. Най-бележита история, която се помни през годините, това е идването на Васил Левски в нашето село и създаване на първия таен революционен комитет в Дупнишка околия. Знае се от това време, че Васил Левски е пребивавал тук и е създал първия таен революционен комитет. Той е доведен от свещеника, който служил местната черква, е доведен при 1867 година. За най-старият жител в селото, 94-годишната баба Бойка, годините са минали в труд и посрещане на видни гости. Сръчната домакиня е месила баници, гледала тютюн и въртяла домакинството в къщата си. Днес, почти един век след това, е щастлива, че може да посрещне старите си приятели, преселили се на различни места в страната. Преживяли сме това и много мило тук, дека се соберат да се извини. Намираме голяма утеха да се връщаме тук, да приработваме по нещо. Ние по този начин се успокояваме. Успокоява ни работата. Много добре се чувстваме. Моя баща после се е преселил в Долна Градетница. Ако някога сте минавали за Сандански, знаете къде е село Долна Градетница. Какъв е бил живота едно време тук? Напомните. Ами какъв е бил? Аз съм работила поне 50 години в селското стопанство. От 3 години сираче. Да останеш сирак на тогашното време е било много лошо. Мизерия колко искаш. Баща ми беше 50 години бригадир на ТКС-то. Ние брабарца с него сме работили. Четюн сме изкарвали стонове. С това сме поменували и с стока. Ем беше бригадир, ем беше овчар на ТКС-то. След основаването си, за да е по-близо до преминаващият път, селото се разполага в местността Сенокос, откъдето носи тогавашното си име. По време на османската власт, хората, тормозени и измъчвани от турците, са принудени да напуснат родното си място и се разселват, като една част отиват в покрайнините на Кресненския пролом, където и днес съществува село Сенокос, а другата част се заселва на днешното място на село Новоселяне. Това става през 17 век. Някога старото село е било Сенокос, което съответно от тежките условия, които са предлагали тогавашните власти, т.е. турското робство, хората са разгонени, принудени са да мигрират, бягат. Една голяма част от тях тръгват с една дума там горе, където свободно пеят Слава и Кос и са отишли в нашия, в Пирин Сенокос. Васил Левски се крил в нашата черква и са го приемали като се едно зидар, като работник, да не го хвана. Какво е бъдещето на Новоселяне? Може ли да се възроди отново като по-рано? Не виждам да се възроди като по-рано, защото нема млад народ, не се връщат. Нема работа тук, нема какво да се... Полето не се обработва. Тогава се садеше тютюн и аз съм съдила като млада булка, съдих тютюн. След 440 години тъжно е да се каже, че Новоселяне залязва. И нема млад народ. Всичко излиза по градовете, по чужбина. Тук нема къща, от която да нема в чужбина. Италия, Лондон, Америка, колещеш. Насекъде има по света от това село. В което един ден, където и да е, всеки се завръща.